Русенецът Иво Минчев живее на улица Цари Брод 4 в центъра на града. Тя е вече част от синята зона за краткосрочно паркиране. Компютърният специалист трябва да плаща по левче на час или да търси друго място за автомобила. Той не е съгласен и е решил всеки ден от утре да спира колата пред дома си. Другият вариант е да регистрира фирма и от нейно име да наеме паркомясто. Абонаментът струва 100 лева без ДДС на месец. Таксата е непосилна за повечето хора, смята той. Във всички градове ли е така? В София в зелена зона е 100 на година, обръщам внимание. В синя зона там е 120, ако не греша. В Бургас 48, ако не греша, беше за година. В Стара Загора, ако не греша, даже беше безплатно. Какъв е изходът от създалата се ситуация? Автомобила, на който е собственика на имот, се лепи някакъв стикер, изработен от съответната община, който дава право на притежателя му да паркира близост до имота си. За шефа на общинско предприятие комунални дейности Стамен Салов в Русе няма синя зона, а само места за краткосрочно паркиране. Хора като Иво могат да оставят автомобила си на съседна улица. Идеята му да се въведат преференциални такси за собственици на имоти звучи логично. Тя може да се обсъди и приема единствено от общинския съвет, допълни Стамен Салов. Председателят на общинския съвет Васил Пенчев също е съгласен с предложението на Иво Минчев. Предстои проблема да се разгледа детайлно и да се реши дали да влезе в дневния ред на общинска сесия.